Мина един месец, а имам чувство, че ми са минали много години. Имахме участия през ваканцията, но те не могат да се сравнят с усещането и изживяването на сцената на X Factor. Ние завършихме годината, така да се каже, с едно умопомрачително изпълнение на Михаела, с което тя си завоюва оставането в предаването и на мен много ми се иска, ако може в това продължение, което имаме сега, тя да тръгне не по-ниско от там, където спря. Защото това, което направи, беше нещо, което наистина може да й позволи да стигне до финала и да спечели X Factor. Бийонсе? Бийонсе, да. Любима Бийонсе. Обаче с една доста трудна песен. Why don't you love me? Why don't you love me? Tell me, baby, why don't you love me? When I make me so damn easy to love. Мисля, че в нея се събуди онова нещо, което прави артиста много голям. Специални благодарности на Иван Кобаков от Фойно. Това, което правиш с Михаела, е прекрасно. Искам те в София всеки ден, преди концерт, след концерт. Искам тук. Михаела Маринова. Why don't you love me? Tell me, baby, why don't you love me? When I make me so damn easy to love. And why don't you need me? Tell me, baby, why don't you need me? When I make me so damn easy to love. You better sit down and look around, 'cause you must have bumped your head. I got a beauty, I got class, I got love and I got ass, but you don't even know I'm smart. I put in money in a bank account, don't have to sell and don't help me out. You don't even care to care. Hey, and why don't you love me? Tell me, baby, why don't you love me? When I make me so damn easy to love. Hey, and why don't you need me? Tell me, baby, why don't you need me? When I make me so damn easy to love. And I got a beauty, I got a heart, keep my head in a hoops on the shop, but you don't really care to care. Boom, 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 boom. I got a boost in your bedroom, giving money to things I do, but you don't really mean to. Why don't you love me? Tell me, babe, why don't you love me? When I make me so damn easy to love. Hey, hey, and why don't you need me? Tell me, baby, why don't you need me? When I make me so damn easy to need. Nothing not to love about me. Nothing not to leave about me. No, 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 nothing not to leave about me. Nothing not to love about me. Oh, lovely. There's nothing not to leave about me. Аплодисменти за Михаела! Прическа, стайлинг, танци, пеене. Михаела очаква вашите гласове на 17 412 за всички мобилни оператори. Страхотна!
Висока летва, трудно за пеене, трудно за изпълнение, сложна хореография. Успя ли Михаела да се справи с това предизвикателство, Заки? Михаел, аз си мислех, че с Аня ще направите една хореография, колкото да отпиете номера и след това само ще ни пееш тук. Обаче вие не се отказвате, бе, хора. Вие не се отказвате, непрекъснато правите сложни постановки. Може би хората не си дават сметка колко е трудно, когато около един изпълнител се случват толкова много неща на сцената. Когато трябва да мисли за танцорите, когато трябва да мисли за пространството на сцената, когато трябва да мисли за червения килим, за фотографите, за почитателите, за Заки. Всичките тия неща трябва да ги мислят звездите. А ти си готова да бъдеш такава. Браво! Браво, Михаел! Мария, ти направи най-впечатляващия за мен акт на тази сцена днес. Демонстрираш абсолютно непоколебимо едно много високо ниво на професионализъм. Вокално майсторство, сценично присъствие, увереност и харизма в едно. Това е X-Factor. Браво, Михаела! Абсолютно съм съгласен с Мария. Хората не си дават сметка колко си добра според мен, защото ти го правиш с такава лекота. Обожавам лекотата и моженето ти. Михаела, страхотно си. Михаела, освен, че имаш един от най-впечатляващите гласове, които стават не само за сцена, а са прекрасни за запис, ти имаш един от най-сладките, един от най-хубавите характери в това предаване. Ти не се страхуваш да откриваш себе си, не се страхуваш да скачаш по-нагоре. Страхотно те харесвам, Михаела. Благодаря ти за всичко, което правиш. Благодаря ти, Сани. Благодаря. Много хубави думи чу от журито, а на репетицията беше малко притеснена. Доволна ли си от себе си? Доволна съм от себе си. Раздадох се на макс за всички вас. Забавлявах се и съм много доволна. Липсваше ли ти X-Factor? Много ми липсваше това вълнение. Тръпката, която изпитваме всеки път преди да излезем на тази сцена, бях я забравила. Липсва ли ти Иван, пита Заки? Липсва ми, да. Заки се интересува лично дали ти липсва Иван. Сега да си Благодаря пожелай му Иван за да е подкрепата. непрекъснато тук. Явно ти действа много добре. Гласувайте за Михаела на номер 17412, а повече за Михаела и любовта на сцената на X-Factor можете да разберете от новия брой на списание Hello. Да я изпратим, благодарим ти. Благодарим ти, Миша.